Сигнал е качера с подадена земя. Амплитудата е максимална, която лови по въздуха. Честотата падна на 189, 187, 186 някъде. 187, 186 кГц. 187, 186 кГц на качера. Интересното е, че при пипане на качера на изхода сигнала пада. Нормално е, защото тялото ми вече се явява като товар. Но пика се явява точно както би трябвало на жълтия сигнал отгоре. Ето го, той се вижда. И наистина имаме увеличение. Ето сега. Ще откача земята на качера. Сигнала пада. Пада и светлината. Подавам земя. По-силно свети. Ето. Иска точна настройка на качера. Близо съм до това, което трябва да се получи. Но системата би трябвало да работи и без да има заземяване. Е в този режим. При него само, че сигналът е доста по-различен. След като захапи сигнала, двата сигнала се увеличат, имаме свети с пълна мощност, без заземяване и имаме наслагване на сигнала. Двата сигнала са дифазирани на 180 градуса, но това не пречи. Теслата. Имаме предвид, че канал 1 е на 100 волт. Сега ще го променим. На 10. Я да опитаме някаква синхронизация да направим. Много трудно ще е. Така. В момента имаме самото минаване край антената, изменя светлината. Ето. Системата работи. Ако се отдалеча, почва да мига. Вече си са увлече. Ето. Ако съм в зоните вече на увличане, самото пипане на бобината, на възбудителната, не влияе на индуктора. Но пипайки Теслата, имаме достатъчно як сигнал. Идваме на идея да направя нещо, да опитам, така че този сигнал от Теслата да го подава много по-силен, но не с бобина. Слушай се. Но най-доброто е, че
нисказемна системата. Системата вади мощност безземна, само с ръката ми. Слуша се впечатлението.